Споменахме толкова любопитни факти за парашутизма и чухме отзивите на феновете на този спорт. Сега е време да научим нещо повече за неговото развитие в България. През последните 10 години парашутизма в България беше умрял, за съжаление. Просто след падането на комунизма, разтурването на аероклубовете и всичко, нали, финансовата ситуация и така нататък беше стопирала дейността на парашутизма, но за щастие от някъде 2000-2001 година започна да се възобновява полека. Всъщност нашия център е от 3 години, но от 2 скачаме активно и всяка година, всяка седмица има все повече и повече хора, което е чудесно. Ние се опитваме да правим така, че да се популяризира повече спорта. Три години вече базата функционира. Основната дейност е скокове с парашути. Днес видяхте, идват хора от почти цял свят. Основното са хора от страната и заедно с няколко от по-старите ентусиасти се опитваме, докато ние все още сме така способни да предадем това, което знаем на по-младите, защото ще се стигнало до там, че връзката да се скъса. Но последните 3-4 години, благодарение на нашата база, благодарение на това, че някои от младите момчета работят по подобни на нашото места в Испания, има няколко такива големи центъра и те също придобиха доста опит, така че вече България се връща на световната сцена, ако мога така да кажа. Може би не сте запознати, България беше една от водещите сили в световния парашутизъм преди време. Държавата престана да дотира или да измисли някаква подходяща форма, която аероклубовете можеха да останат да съществуват, да речем както е в Полша, в Чехия, в Унгария. Там собствеността, базата стана собственост на общините и сега хангарите са пълни с самолети, много парашутисти скачат там. При нас, за съжаление, това не беше направено така, беше направено по-български. Ани и Ангел Стаменови са се влюбили в това екстремно преживяване преди 30 години. Те решават, че не им остава нищо друго, освен да закупят земя и да си направят свой собствен летателен център. Ето, че тяхната мечта се сбъдва и днес те са собствениците на Ава летателен център, намиращ се близо до Монтана. Те ни разказват за това как тяхното хоби се е превърнало в нещо толкова важно, движещо живота им занимание. Какво ви запали по този спорт или това хоби? Ами, точно не си спомням, защото това беше много отдавна. Бях на 15 години, просто в един красив ден в училище, в училищната стая влезна един човек, който пита колко момчета искат да стават парашутисти. И аз спортувах много, други спортове, разбира се, но като чух, така, ми стана много интересно, защото винаги съм мечтала да лета. Откъде е тази любов, не знам, може би просто детска мечта. И се присрамих и попитах дали може и жените, дали може и момичета да кандидатстват за парашутистки. И той каза да, разбира се. И така отидах и се записах на курс по парашутизъм. И на 16 години скочих и от тогава вече 30 години, почти 30, 29 години скачам с удоволствие. За тези 30 години какво беше най-интересното преживяване за вас? Ами то няма безинтересни неща. Всеки един скок е различен, всеки скок отделен си е по отделен начин интересен, така че не мога да кажа дали едно или друго нещо е било по-интересно. Най-така емоционалният ми скок, ако бих могла да кажа, е това, когато отворих за пръв път запасен парашут. Ми се наложи да отворя запасен парашут. Тогава просто всичко стана като на филмова лента, в смисъл такъв, че ние сме толкова добре тренирани, че всичко става до автоматизъм и когато ти се случи нещо във въздуха, ти не мислиш много, а просто действаш. Така и сега, разбира се, когато години наред вече след като съм инструктор и така обучавам и моите ученици, значи всичко трябва да се знае до механизъм и човек не трябва да се страхува от това, че може да стане нещо. Значи парашутизма наистина е опасен спорт, но много по-опасно е да шофираш, например.
обичаме тая работа, цял живот не сме правили нищо друго, освен да се занимаваме с парашути и парапланери. И полека-лека се стигна до там, че разбираме, че не можем да правим нищо друго. Аз сме вече на възраст и е късно да се занимаваме с друго, така че сега се опитваме на практика от това нещо да правиме бизнес и да живееме. И това е в общи линии. Ако този спорт е привлякал вниманието ви и ви е интересно как се започва, сега е времето да слушате по-внимателно. Повечето парашутисти правят първия си скок с опитен и трениран инструктор. При него инструкторът е отговорен за безопасното излизане от самолета, за усвояване на правилна позиция на падане и за активирането и контролирането на парашута. Уменията, които човек трябва да овладее преди да скочи за първи път, могат да се категоризират в 4 основни области. Това са основна безопасност, маневри при свободно падане, опериране с парашута и приземяване. За тези любопитковци, които правят планове за първи скок, Аня обясни какви са цените и за какво точно трябва да е подготвен човек. Какво бихте казали на тези, които гледат в момента и искат да започнат да скачат с парашут? В смисъл, като какво трябва да са готови като цена, като да си закупят парашут или някаква екипировка, или вие давате под наем? Значи закупуването на парашута на първоначален етап не е необходимо, защото то е скъпо съоръжение и е достатъчно само да дойдат при нас, да имат желание, разбира се. Това насила не става категорично. Аз много пъти сме си казвали, че разликата между нас и тези, които не скачат, е, че при нас желанието е повече от страха, а при другите страха е повече от желанието. Нас също не е страх, то е нормално човек да го е страх, така че всеки, който има желание да заповяда при нас, цените са много различни. Скоро ще ги има в нашата страница. Значи от обучението е 300 лева, тандемният скок също е 300 лева, т.е. тандемен скок е скок, който се скача с друг инструктор. Това е добър опит човек просто да опита, ако не желая да се занимава трайно, просто ако иска да дойде да скочи, скача се от 3000 метра, пада се свободно от 40 секунди с около 200-220 км в час. Изпитва се цялата хубост на парашутния спорт с тандемен скок и човек може да опита, ако иска. Летенето с парашут включва две основни предизвикателства. Първо, да избегнеш наранявания и второ, да се приземиш където си планирал. Днес по-голямата част от нараняванията и смъртни случаи, свързани с парашутизма, стават с разтворен и напълно функционален парашут. Най-честата причина са екстремните маневри, извършени в близост до земята. Както Ани каза, фаталните случаи са редки, въпреки че парашутизма се възприема като много опасен. А според вас, лесно ли се става парашутист? Има ли някакви специални умения, които трябва да се научат с времето, с много опити, или просто след един-два инструктажа може да се каже, че скачаш? Значи сега има системи и методи, които позволяват много бързо да се напредне и да се научи да скача, така да проходи, както се казва в парашутизма, за да се усвои и човек да стане добър парашутист. Се иска много труд, много време. Вие днес, предполагам, видяхте колко пъти се скатават парашутите, виждате ги. Техните приятели са някъде по баровете, по кафетата или на някой курорт, а те предпочитат това, защото го обичат. Не бих казал, че е трудно, просто има хора, които им се отдават въздушните спортове и летенето малко повече и те по-бързо усвояват. Да речем, на мен, ако ще ми е необходимо 5 скока да извърша, защото не съм талантлив, за да науча нещо, вие на втория или третия ще го направите. Но това не значи, че вече вие сте готов. Вие трябва да изминете също този път на натрупване на информация и на опит. А ти като пораснеш голяма, искаш ли да станеш парашутист? Да. И защо? Защото се скачаме от самолет. И защо искаш да скачаш от самолет? С тата много ми се скача.